Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Правим този разговор броени часове, след като парламентът избра редовен кабинет Денков Габриел, а след това служебното правителство предаде властта на новоизбраните министри. Зрителите на Българската национална телевизия имаха възможност да проследят целия ден, още от дебатите в пленарната зала, където чухме заявките на новото управление и заявките на опозицията. В отговор на въпроса на Alpha Research за средата, в която ще работи новото правителство, 53% очаква тя да е с конфликти, 31% да се работи в разбирателство, а 16% нямат мнение. Понеже непрекъснато се говори за това колко много работа има завършена, особено в сферата на икономиката и парите, днес ще чуем очакванията на бизнеса и икономисти към новата власт. Ето кого поканихме. Добър вечер на икономиста Красен Станчев, основател на Института за пазарна икономика. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер на трима представители на ръководствата на три работодателски организации. Добри Митрев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камара. Здравейте. Здравейте. Красимир Дачев, заместник-председател на Българската търговско-промишлена палата. Здравейте. Здравейте. Васил Велев, председател на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал. Добър вечер и на вас. Здравейте. Време е да започваме. Първия ми въпрос, разбира се, е свързан с състава на новия кабинет. Познавате ли доста от членовете на новото правителство? Какви впечатления имате, господин Митрев? Всъщност, аз лично познавам, може би, половината от новия кабинет. Една част от новите министри не ги познаваме. Чували сме за някой от тях. Така че с някои от тях сме работили, някои от тях са били вече министри, заместник-министри в предишни кабинети, експерти в своята сфера. Познаваме и колеги, с които заедно сме работили, които сега са част от новоизбрания кабинет. Като казахте колеги, с които до сега сте работили, господин Велев, новият енергиен министър, господин Румен Радев е заместник-председател във вашата асоциация. Той е припознат за енергиен експерт от всичките работодателски организации. Аз вярвам, че всички те ще окажат необходимата подкрепа на реформите, които следва да се извършат в енергетиката. А той ще престане сега да бъде заместник-председател, понеже е несъвместим. Господин Станчев, господин Дачев, има ли приятни изненади от това, което беше гласувано като състав? Аз смятам, че двамата премиери, т.е. и госпожа Габриел и академика са попадения. Смятам, че добре започва с академика и след това госпожа Габриел. Смятам, че не е ротационно правителство, а е щафетно правителство. Какво ще поемат от сега отиващото си правителство е голям проблем. Няма, доколкото разбирам, няма желание за предаване на работата, което е, не е добре. Познавам един от бившите премиери на Естония. Те още в началото на 90-те години въведаха една практика. Това, когато идва нов кабинет, старите министри или заместниците остават на разположение минимум 6 месеца, докато се предаде работата. Значи, в момента това не се вижда много ясно как ще стане това е предаване на работа. Т.е. щафетата няма да се получи. Съответно, господин Денков трябва да направи щафетата и след това да я проведе госпожа Габриел. Това, което ми се струва много важно в този кабинет, е министъра на правосъдието. Там има предаване на работата и много добре познавам сегашния министър. Ние сме колеги, работим на едно място, стаите са ни една до друга. Познавам му работите като конституционалист и дисертацията и книгите, които след това е писал. Мисля, че и знам какво е работил по законодателство и в антикорупционния фонд и така нататък. Мисля, че това е добро попадение и там ще има все пак някаква реформа. Може би не чак конституционна, но ще има. И смятам, че този кабинет, включително в енергетиката, ще успеят да направят тази щафета, която да дадат на следващия след 9 месеца. И на всичко отгоре смятам, че ще бъдат повече от тези 18 месеца, които са планирани. Ние имаме едно допитване, което преди минути показахме в новините, но към него след малко господин Дачев много се говореше, докато вървяха тези некратки преговори.
експерти или да са в един бъдещ кабинет, политически фигури или да са сега, когато виждате пълния списък одобрен от парламента, намерил ли се баланса според вас? Според мен е да. Над 90% са сериозни професионалисти и са попадени. За някой ми е мъчно, че са хванали в тая ситуация, но според мен това е кабинет, който ще изкара 4 години. Всяка една текуща ситуация да се оцени от гледна точка на опита, който имаме. И има такива сложни ситуации за последните 30 години. Спомнете си парламента 90-та година. Имаше горяни и имаше палачи на горяните. Те тръгнаха да се бият още първия ден. Никакво доверие, никаква легитимност на който иде. Защото имате някакви нови хора, а пък старите на никой не им вярва. И пак нещата се получиха. Как господин Велев, господин Митрев действа на бизнеса, на икономиката, когато политиците са толкова скарани и си имат толкова малко доверие? Безспорно, несигурността е проблем номер едно на бизнеса във всички анкети. Всъщност, трите големи проблема са несигурността, липсата на човешки ресурси и цените на енергията. Втория и третия са общо европейски проблеми, а първият е специфичен български. Много реформи се отложиха, замразиха, някои се върнаха и назад. И всичко това безспорно влияе отрицателно на инвестициите, на бизнес климата и задържа потенциално възможни икономически растеж. Виждаме тук графиката, за която споменах преди малко. До 6 месеца 33%, останалите до година и по-дълъг период. Господин Дачев и господин Станчев са в 8%. Вие, господин Митрев? Аз не съм чак такъв оптимист и ще ви кажа защо. Това правителство, ставете го, нали, че то беше създадено като брак по сметка. Според мен толкова изпълни ангажиментите си, които пое. И то, нека да си признаем, че това са всъщност и международните ни и националните ни приоритети. Шенген, членство в еврозоната. Всъщност, то ще изиграе своята роля и аз не знам дали след това, нали, тази конфигурация може да продължи. За нас е изключително важно да има политическа стабилност, точно с оглед на постигането на тези изключително важни за нацията ни цели. Ако ние не успеем в тези периоди, дали в 9-месечния период, дали в 18-месечния период, в който и госпожа Габриел ще бъде премиер, да влезем в Шенген или да се доближим максимално до еврозоната, защото за нас реалистичната дата е 1 януари 2025 година и го казвам съвсем сериозно и смятам, че абсолютно реалистично, стига да положим заедно усилия за това, но ако нямаме това приближаване, ако за пореден път се отложи нашето членство в Шенген, а пък още по-лошо ще се случи, ако Румъния бъде приета, а България не, за мен тази конструкция няма да може да продължи. Заповядайте. Искам със същия аргумент, с който Добре е несигурен, че продължи. Аз браковите по сметка са по-дълги, по-трайни, отколкото браковите по любов. Но има и разводи по-италиански. И по същата причина, аз си мисля, че тъй като е по сметка, ще продължи много дълго време. Не е емоционално. Чувствата ще дойдат на малко по-късен етап, така ли? Значи, не трябва да си представяме правителството като правителство, което е приличащо на семейство. Правителството работи, някои от нас знаем, нали сме виждали много правителства. Това е всекидневна, доста упорита работа. Има ясни неща, които трябва да бъдат направени и вероятно ще ги обсъждаме тук. То няма да има време за скандали. В смисъл, наистина има неща, които трябва да се направят. Онова, което липсва в икономиката, е перспектива. Това е много важно. Онова, което липсва на хората, е също перспектива. Има очаквания за какво ли не. Те не всичките са разумно формулирани. Имаме история на публичните финанси за последните 3 години, която не е много добра. Даже бих казал, че е по-скоро безобразна. Имаме министър на финансите, който
е голям привърженик на харченето, не чете Института за пазарна икономика, а трябва да пести. Така че тук нещата ще бъдат... И този министър преди... Говоря за господин Василев, разбира се. Докато беше министър, имаше политика на свършени факти спрямо своите коалиционни партньори. Значи, това нещо не трябва да продължава. Ако министър на финансите се държи по същия начин, то тогава това ще бъде по-кратък живот на... След всички нишки и сюжети, които днес следихме, имаше една, която даже преди малко в новините видяхме. Доста знакова, може би, коментирайте я и вие, в Министерството на финансите фактически не се е получило истинско предаване на тази церемония по приемственост, която е традиционна, и служебният министър и новоизбрания министър не са си разменили никакви реплики. Имаме също така заявка, че до седмици ще бъде готов новия вариант на бюджет с 3% дефицит, без промяна на данъците, си добавям аз, защото знаем, че това беше заявено. Какъв знак е това, господин Велев? Трудно ми е да чета знаците. Всъщност, служебният финансов министър направи един демонстративен бюджет на база на политиките, които предходните парламенти са приели, гласували закони, решения. Той не изглежда добре, но това е с което разполагаме. И очевидно ще трябва да се ограничават разходите и да се търсят възможности за увеличаване на приходите. Ограничаването на разходите е непопулярна мярка, затова беше по-добре според нас правителството да се облегне на много по-широка парламентарна основа, защото тези непопулярни мерки, които би следвало да се проведат с оглед националните ни приоритети, еврозоната, Шенген, ОИСР, възстановяване на финансовата и макроекономическата стабилност, които са архиважни за икономическото развитие, средносрочен и дългосрочен план. Тези непопулярни мерки при едно крехко мнозинство в парламента и голямо недоволство отвън, по-скоро ще ни приближат към най-масовия отговор на вашата анкета. Тук един от нашите зрители казва в момента... Алтернативата е да не се извършат, да, което българите е по-лошо ги интересува за страна. Какво им влиза в джоба и какво излиза. Войната си оказва влияние, но мисля, че скоро ще ни застигне рецесия. Нека въпросът ми да бъде такъв. 3% дефицит означава ли лишения и сериозно затягане на колани, господин Дачев? Аз мисля, че няма да посегнат към това упражнение, ще посегнат към капиталовите разходи. Първи ще бъдат ощетени капиталовите разходи, които са твърде много, които са неизпълними, но и те, които са изпълними, според мен и тях няма да направят, което вече става за трета година. Капиталовите разходи се режат и не се инвестира, което означава, че не се мисли за утре. Господин Митев. То може да има няколко отговора на този въпрос. Според мен е постижим този дефицит от 3% да бъде постигнат. Това няма обаче да бъде безболезнено. И то според мен няма да бъде безболезнено не за хората, които заслужават, а за някои, които виждаха в бюджета някакви възможности. Ако министъра на финансите, ако екипа на Министерство на финансите, аз искам да се върна и към предишния въпрос към господин Зелев по отношение на предаването на властта, според мен госпожа Велкова понесе незаслужено изключително много упреци. Всъщност госпожа Велкова направи според мен най-доброто, което можеше да направи. Тя ни представи реалната картина. Сега, че тя не е много лицеприятна, е ясно, но е по-хубаво да видим проблема в очите, за да търсим решение, отколкото да го замитаме и да си признаваме, че всичко е окей, защото не беше така. Приемате ли, господин Станчев, този аргумент? Да, напълно. Смятам, че няма да бъде кой знае какъв проблем постигането. Това е в крайна сметка счетоводно упражнение. Вие не правите, имате примерно 8 милиарда и половина, нали, планирани капиталови разходи. 10. Даже техническо време. Техническо над време. 10. Да, да. Но техническо време имате за половината. Следователно, в крайна сметка ще се получи това, което ще се получи, т.е. няма да бъдат изпълнени. Съответно, ще намалее дефицита само по това перо, някъде на вероятно на 60-70%, само по това перо.
След това трябва да се направят обаче някакви други работи, които са много важни и според мен не трябва да се следва сегашната политика на автоматично увеличаване на минималните работни заплати. Защото това е и бюджетен разход и това е доста несправедливо спрямо хората, които работят за себе си. Ако видите статистиката за последните 10 години, тези, които работят за себе си, независимо дали са в сферата на културата, артисти и така нататък, или са малък бизнес и така нататък, техните за 10 години, техните доходи в реално изражение са се увеличили с 7%. На държавната администрация са се увеличили с 200%. Защо така? Това също се отнася и за пенсиите. Също се отнася и за пенсиите, начинът, да. Който се дига пенсиите, имате 33% увеличение на пенсиите. При инфлация около 20-25% или както да я смятате. И в общи линии тези неща би трябвало да се посрещнат като реалност, която е много важна. Сега, идват избори и така нататък, те няма да се решат да съкращават разходи. Непрекъснато идват избори, а и много са ниски пенсии. Много е да запушат, да запушат дупките, които са образувани. Не става въпрос за съкращаване, а за увеличаване с по-малко. Или по-късно. Пенсиите могат да бъдат увеличени не от 1 юли, от 1 октомври. Да, така е. Същото е за учителските заплати, да. Административните разходи, разходите за издръжка на държавната администрация могат да бъдат съкратени. Да, и трябва да бъдат съкратени. Не е добра идея да се разчита изцяло на капиталовите разходи. Първо, защото много от тях не могат да бъдат урязани, тъй като са свързани с европейско финансиране. Аванса, който сме взели по плана за възстановяване. Той го няма вече. Той е изхарчен за друго и сега трябва да се вземат други пари, които да се инвестират обаче. Те са в това перо. Приключване на предходния период. Така че тези разходи не могат да не бъдат направени точно за тези инвестиции, иначе ще загубим цялото европейско финансиране, включително това, което вече е направено, трябва да се възстанови. Един въпрос към тримата представители на работодателските организации. Много кратък и моля ви за кратки отговори. Ще вдигнат ли заплатите тези хора в студиото? Аз да си го допълня. При какви условия и какво, ако се промени, бизнесът би имал възможност да бъде по-щедър и да се чувства по-сигурен в това, което прави. Това ми е любимият въпрос. Може ли да го... И сме световни шампиони там. Всъщност България за миналата година има най-висок ръст на възнагражденията и той е всъщност най-висок в Европейския съюз и една от двете страни сме, които има положителен ръст на възнаграждението. Тоест ръст на възнаграждението, който изпреварва инфлацията. При това ние пак сме на първо место, там разбира се. Втората страна е Франция, любопитство, която е с 0,1%, докато ние сме доста над това, като изпреварващ ръст на инфлацията. Първото тримесечие на тази година отново имаме над 17% ръст на възнагражденията на годишна база. Бизнесът увеличава заплатите. За съжаление, това не е свързано достатъчна степен с ръста на продуктивността, производителността, а е по-скоро до голяма степен свързано с липсата на всякакви човешки ресурси. Не само високо квалифицирани, средна квалификация и такива без квалификация. Каква е средата и какво е да правиш в момента бизнес в България, господин Дачев, господин Митра? Много е сложно. Факт е, че сме тука и се борим да подобрим средата. Очевидно, че сме патологични оптимисти. Сложно е, защото хубаво да се каже малко и за това правителство, дето се отиде, защото добре се работеше с него. Необичайно. Леко се работеше. Не с всички, естествено. Имаше една такава чисто управленска шизофрения вътре в самия Министерски съвет, където премиера с други министри правят работни групи за намаляване цените на всички стоки, услуги, на суровини. В същото време Министерството на земеделието дигна 40% цените на дървесината. Нали, нямаше такова съгласуване. Сме единствени шампиони в Европейския съюз. Всички цени спрямо 2022 са много по-ниски, те е 23-та. Само дървесината е 40% по-високо. И нещо друго,
ние не казваме хубави думи за тези, които се отиват, като изтече мандата и на политици, и на чиновници, които да било. Хубаво като европейци, като цивилизована, да се научим да им казваме благодаря за тези, които свършили някаква работа. А в България някой тръгва ли си някой, значи той слиза от коня и бъде оплюван. Така че има и за какво да ги похвалим. Много интересно нещо, въпреки тая голямото противоречие, което беше, което между политиците има такова противоречие, вътре в икономиката се получи на практика една приемственост, защото тези проекти, които бяха почнани преди 10 години, инфраструктурни за газ, петрол, бяха завършени. Започнаха се нови, които са пак далеко отиващи, което означава, че има, въпреки политическото говорене, има и някаква приемственост, има и някакво развитие, за което трябва да сме благодарни. Аз абсолютно се присъединявам към думите на Краси Дачев. Също от моя гледна точка твърдя, че с служебния кабинет се работеше много добре. И ще ви дам един пример. Нямахме много дълго време парламенти. Служебният кабинет в рамките, разбира се, на ограниченията, които има като такъв, всъщност в диалог с всички заинтересовани и с повечето от тях, направи доста добри неща. Но това го показват всъщност резултатите, които имаме. Резултатите за износа, за състоянието на предприятията. Аз смея да твърда, че нямам оплакване по времето на служебните кабинети от натиск върху компаниите. Това не знам дали колегите ми ще го потвърдат. Нямаше натиск. Това позволи тази сигурност всъщност, до някъде и предвидимост, на практика нашите предприятия да се справят доста добре в едни критични ситуации. Тоест, това е изключително важно и дано и редовното правителство продължи тази политика на ненатискане на предприемаческия дух, а на партньорство, на диалог. Това решава всъщност много от проблемите. Когато има разговори, когато се чуят различните гледни точки, всеки един управленец може да направи своите изводи и да направи правилните решения, разбира се. Валят, не мога да се концентрирам, да ви слушам от това, да гледам колко много пишат хората с въпроси към вас. Единия, моля ви, нека да го изясним, защото те се дразнят от това, че държавата много дълго време, след като е отминала пандемията, след като започна войната в Украйна, продължава да помага на бизнеса. Моля ви да изясним в момента реално бизнеса, икономиката, какви пари получава от заплата, за какво, хайде не, какви пари. Държавата, за да си продължим разговора на там. Държавата не помага на бизнеса. Аз много се дразна, когато чуя, че държавата давала енергийни помощи на бизнеса и се питам откъде ги взе тия пари да ги дава на бизнес. Държавата подпомага домакинствата с преференциални, много ниски субсидирани цени. Енергийните компенсации не са помощи за бизнеса. Те са взети пари от предприятията, надвзети пари, и половината от тях са върнати, половината от надвзетите така и не са върнати. И сега от няколко месеца вече няма компенсации, тъй като цената слезе под този праг. И имаше такива идеи как да спрем компенсациите на бизнеса, за да запушим дупките в бюджета. Ето сега няма компенсации. С какво ще запушим дупките в бюджета? Те са неутрални към бюджета, тъй като когато са високи цените, се надвзимат и част от надвзетото се връща. Когато не са високи цените, не се надвзима и нищо не се връща. Онова, което трябва да се направи за запушването на дупките, не са компенсациите, така речените компенсации, защото в крайна сметка това са пари, които са взети от големите държавни фирми, най-вече НЕК, Булгаргаз и така нататък. И след това, нали, в общи линии, като държав... може би не е перфектна, нали, процедурата от юридическа гледна точка, но в крайна сметка това, което е взето, се връща. Частично, да. То даже реално се прихваща, не се и връща. Да, то се прихваща, така е. Второто нещо, което обаче е много важно с тези дупки, е да се махнат всички преференции по линия на данък добавена стойност. Това ми се струва много важно. Нали, туризъм, ресторантьори и така нататък. Нали, памперсите, нали, разни други такива, те са много.
Вероятно е, не си спомням точните... По този начин на бизнеса ли помагаме или на потребителя? Нали? Так, да. Идеята е, че така намаляваме цената за потребителя. Това, което бяха приети, бяха 480 милиона, което в крайна сметка си е половин милиард. Вероятно тази година отиват някъде на 600 милиона. Има, трябва да гледнем обаче на нещата от гледна точка на тези сектори, които бяха най-засегнати. Ще кажа защо. Всъщност, в бюджета, който беше последния бюджет, който имахме, тази мярка беше до края на разписана на 23-та година. И аз изпомням, че тогава имаше сделка. И сделката беше, особено в ресторантьорството, Drive Fitness да си повишат минималните осигурителни доходи, и хората го направиха. И ако забележите данните от Национален статистически институт, ще видите, че разходите за труд в тези сектори са се увеличили между 36 и 40%. Тоест, има един изключително положителен ефект, и то спрямо бюджета, от това намаляване. Този сектор се изсветли. Това беше начин за изсветляване на този сектор. И според мен в средата на годината, аз не знам доколко и това не е в противоречие на закона за публичните финанси, средата на годината да променяме данък. Искам да ви кажа, че това, дето хората гледат отстрани, остава с такова впечатление. Всички монополисти, начало с държавата, имат много странни отношения с фирмите. Мога да ви дам пример. Ако искате да си прекарате вода, ако искате да прекарате ток, подписвате предварително един договор, че ще направите от тяхно име и за ваша сметка инвестиции, които те ще отчитат като тяхна. Аз като сключвам договори за участие на търг на дървесина, подписвам предварително. Отказвам се от права, че аз нямам право да протестирам. Ако той не си изпълни 100% договора, аз имам 100% загуба, щети, нямам право на претенция. Но той обаче иска от мене авансово даване на гаранция парична, ако не си изпълня договора. Допълнителна щета, допълнително плащане, има една неравнопоставеност. И тя продължава тихо, по терлици, и никой на това нещо не обръща внимание, защото хората гледат отстрани, не знаят тези малки детайли, които е злоупотреба с монополното положение. Искам сега, взимам повод да направим лек преход към това как вие виждате очакванията от съдебна реформа, как бизнеса и фирмите, които членуват при вас, вашите колеги, коментират темата за борбата с престъпността и за правосъдието у нас. Преди това обаче, ако ми позволите, кратък въпрос, господин Станчев. Използвам и това, че Института за пазарна икономика след два дена празнува 30 годишен рожден ден. Защо, понеже хората много питат за заплати, да обобщя този въпрос така. Защо през всичките тези години непрекъснато го говорим, непрекъснато го коментираме и винаги оставаме догонващи, винаги заплатите не са на нивото, на което хората очакват. За да не влизам във всички подробности, за които пишете. Причината за ниските доходи в България е 94-та година изборите, а не изборите 21-та година или 20-та. Значи, всъщност... Какво може да се поправи обаче сега? България, Чехия, Словакия, Полша вървяха горе-долу заедно до 95-та година. И след това България се опита да възстанови централното планиране. Случи се хиперинфлация. Доходите януари месец 97-ма година, средните заплати в промишлеността бяха 40 долара. Февруари станаха 20. Пенсиите бяха 20 долара януари, станаха 5. И от тогава до сега всичко това, което се прави, са усилия на хората, както тези, които работят, така и на тези, които дават работа. Проблема на България сега е, че е възможно тези, които дават работа, да останат без работа. Това е проблема. И затова трябва да има перспективи. И тази перспектива се дава с стабилни финанси, публични финанси, с тези неща, които съществуват като изискване за еврозоната, затова и господин Валев говори, не защото там е еврозоната и ние сега трябва да отидем там и така нататък, а защото те са добри по принцип. По-добре да нямаш дефицит, отколкото да имаш дефицит. По-добре да имаш по-малко дългове, повече резерви, по-добре да имаш по-ниски лихвени проценти, отколкото по-високи лихвени проценти. По-добре да имаш по-ниска инфлация, отколкото по-висока инфлация.
Това е добре за всички. Защо вие може да го обясните и да го разкажете? Освен и експертите това, могат, това... а политиците не го разказват така. Защото нямаха политическа воля да приемат нелицеприятни мерки. Ние сега ги отлагаме. Няма воля. Те, които направиха тези преустройства, сега са много по-напред. Ние до сега гледаме да си живеем живота и никой не смее от политиците да направи такива мерки. Има нещо много важно в икономиката. Това е свързано с това, с което стана дума. Много е важно работодателите да имат работа. Това е абсолютно важно. Те дигат заплатите. Не правителството. Не профсъюзите. Те дигат заплатите. И ги дигат, защото няма хора. Това е абсолютно очевидно. И това не е за последната година. Нали? Вижте какво е от как България влезе в статистиките на Европейския съюз. От 2004 година, когато България е там, най-висок ръст на заплатите ние имаме в Европейския съюз от 16-17 години. От 8 три пъти. От 8 година, майче. Точно така. Ако вземете дела на заплатите, възнагражденията за труд в икономиката, ми ръста от 2007 година, от как България е член, даже от 2006-та, е някъде към 14%. Тогава е 40% от икономиката, т.е. от брутния вътрешен продукт са заплатите, сега са 55%. Няма друга страна с такъв ръст. Разбира се, не е Швейцария. България не е Швейцария. Там е 77% от брутния вътрешен продукт за плащането. Но така или иначе, България върви на там. Господин Велев, сега с вас да започна темата за очакванията от съдебната реформа. Как бизнеса наистина вижда ситуацията с правосъдието, с въздаването на справедливост? Това, което всъщност трябва да се запази у нас, е данъчната система, данъчния модел. Всичко друго трябва да се реформира. На едно от първите места е съдебната реформа, всъщност несигурността, правната несигурност, отсъствието на върховенство на правото, несигурността за частната собственост, това са много важни елементи на инвестиционния климат. Те са част от причините, които гонат инвестиции от България. Нетно от България изтичат повече български капитали, отколкото втичат чужди. И това е така от 2009 година насам. И една от основните причини за това е тази правна несигурност. Ние не сме специалисти по съдебна реформа, но сме консуматори на нейното отсъствие в негативен смисъл. Позволите да кажа и аз няколко думи. То не е толкова от гледна точка на бизнеса, затова, че професията ми е юрист. Трябва да разберем какво разбираме под съдебна реформа. Дали отъждествяваме с конституционна такава, дали под съдебна реформа разбираме начина, по който се избира и бройката гласове от Висшия съдебен съвет, главния прокурор. Аз не го разбирам така. И понеже не съм видял нищо написано, от една страна, като представител на бизнеса, не мисля, че абсолютно редно ние да сме тези, които да коментираме подобни неща. Но като човек и като юрист ще ви кажа, че не ни трябва реформа. Трябва ни преосноваване на съдебната система. Българска стопанска камара не е напразно повече от 20 години има арбитражен съд. За да успяваме компаниите, които имат спорове помежду си, търговски, разбира се, които са от предмета на един арбитражен съд, да ги решават бързо, по цивилизован начин, без това, което случва. Правосъдие, което чакаме да дойдат 10 години, това не е правосъдие. Това си е абсолютен отказ от правосъдие. Господин Дачев, господин Станчев. Трудно мога да добавя нещо. Въпросът е на скорост на решаване на въпросите. Правната сигурност и предвидимост. Това не липсва нас. Така, иначе бизнес не се прави. Чуждите партньори, чуждите инвеститори, които са тук в България, те какво най-често ви питат? Говорите ли си по тези теми с тях? Те питат първо нас, преди да дойдат. Това как е, она как е. И като вие, че ние не сме добре, как да дойдат? Господин Станчев.
Значи правната несигурност е едно от основанията да няма, да няма инвестиции, както български, така и, така и чуждестранни. Има много други причини за, така, за плашене на чужденците. Има такава риторика от 2011-та. Да? Всеки, който дойде и иска да инвестира, не, по неизвестни причини българските политици не го плащат с нещо. Или ще му искат пари, или ще искат да, ще му кажат ама аз къде съм. Нали, нали съм дали е кмет или някой друг, няма такова. В системата на правото основният проблем е функционирането на прокуратурата. И по-скоро не толкова функционирането на прокуратурата, колкото една атмосфера, в която в общи линии този, който определя кой ще печели, кой ще губи, е главният прокурор. Това трябва да се махне. Това е толкова очевидно, че трябва да се махне, че няма къде повече. Но има хиляди дреболии. Има идеи много отдавна и те непрекъснато се възпроизвеждат. Има идеи за промяна на гражданския процесуален кодекс, който е едно от нещата, които работи и са страшно важни за бизнеса и договорите. В икономиката 80% са договори. Вие не можете да отидете да изтеглите едни пари без да имате договор. Нали, смисъл, всяка кредитна карта, всяко билетче, което купувате, това е договор в крайна сметка. И 20% е работа. Старание. Нали, от тези 20% може би най-важното е откривателството, риска, който поемат хората и така нататък. И тогава, когато част от тази система не работи, то тогава всичко, което е свързано с договори, престава да работи. Но има дреболи и само да кажа няколко неща. Примерно, съдебните такси не са променени много отдавна. В някакъв момент, ако има повече фалити и така нататък, всичко това ще блокира. Поради простата причина, че някои елементарни неща в съдебната система не са пипнати. Има блокаж на гражданските дела поради едни странни системи на образуване на такси и така нататък, на оценка на интереса и така нататък. Те неща също, те са древни, отдавна седат на масата, не са решени, може би, 10 години. Най-трудно се превежда на чужденец, като те пита какво помага държавата и като кажеш, ние сме щастливи, като ако не ни пречи, и това много трудно се превежда. Те не могат да го разбират, на какъвто език да им го преведеш, трудно го разбират. Е, да, ма като имаше криза, помагаше държавата, ще се върна пак. Пак се връщаме на това, бегат и по грешната пътека. Помага, като и дам 100 лева, ми връща 40. Това не го казвам помощ. Това не се казва помощ. Да, ако говорите за 60 на 40, това беше подкрепа за заетостта, за доходите да. На трудещите се. Другото беше, той е подкрепа за профсъюзите, не за предприятията. Каква помощ е това? Истината е, че според фактите, както тук също пише един от нашите зрители, мисля, че това бяха коректните данни. В първите 3 месеца на тази година имаше ръст на чуждите инвестиции, но след това има някакво забавяне. Какво трябва бързо да се промени, за да можем да бъдем по-амбициозни? Ето сега министър на икономиката става Богдан Богданов, който беше шеф на агенцията за инвестиции. Някакъв съвет от бизнеса, нещо, което бързо може да се случи. Не е работа на правителство да търси инвеститори. Аз просто... Който и да сложиш там, какво значение е? То няма да се отрази. Важна е средата. Средата за правене за бизнес, когато се подобри, инвеститорите сами ще идват. Има едно напълно грешно схващане на държавата за нейната роля. Тя си мисли, че инвестиции са само тези, които министъра е намерил и осигурил, но това е една мизерна част от инвестициите, които се правят в страна. Коя е по-голямата част? Дайте примери. Само да ви кажа, от инвестициите, чуждите инвестиции са 7-9% от инвестициите. И всички говорят за тези 5-7-9%. А останалите 92-3, които са българските инвестиции, за тях що не говоря никой? Всички са концентрирани чуждите инвестиции. Те са малко, те са 5-10%. Ако брутният вътрешен продукт е 184 или очакваме да бъде. 180 да го закръглим и брутото капитал образуване и разходите за ДМА са 20% от БВП. Излиза, че 36 милиарда са инвестиции.
А ние се радваме на половин, 1 милиард чужди инвестиции, привлечени в страната. И нещо повече, този процент 20, всъщност, даже 19 беше 18-19 година, от тогава намалява. Ние всъщност за 21 година имаме минус 8,3% спад на инвестициите. Това са данни на Европейската комисия. За 22 имаме минус 4,3% допълнително спад от тези 8, които са спаднали. И за тази година се очаква някакъв плах ръст от 2,2%. Важни са инвестициите общо. Инвестициите в материални и нематериални активи, които правят предприятията, които са тук. Привличането на чужди инвестиции, разбира се, е много важно, особено ако са свързани с високи технологии, ноу-хау. Стратегически инвестиции. И стратегически направления. Но не това е най-важното. И държавата не трябва да изчерпва своите политики в това да доведе един, двама или пет чуждестранни инвеститори, да създаде инвестиционен климат, така че българските капитали да не изтичат от страната и да инвестират тук. Плана за възстановяване и устойчивост, който също толкова много се коментира, зрителите обикновено подозират политиците, че те имат апетити към начина, по който ще се разпределят средствата от този план. Сега обаче, откакто ние водим този разговор в студиото, и вие сте сред заподозрените, разбира се, образно казано, че бизнеса ще се възползва в голяма степен от този план. Да внесем яснота, господин Станчев? Ами, доколкото си спомням, правих такава сметка, те 65-67% от тези пари, които се предвиждат по някакъв начин, се разпределят от правителствени институции. Друго нещо, което е недобро като механизъм, е, че има прекалено много дарения. Като има дарения, се образува опашка за дарения и хората започват да се ридят кой ще бъде първи. Тоест, по някакъв начин това ще увеличи корупцията при всички случаи. И третото нещо, което е много важно, има неща, които са неразумни, и има неща, кое, които например трябва да бъдат предоговорени. Еми всичките там батерии, гигантски проекти и така нататък, те са крайно неразумни. А що се отнася за нещата, които трябва да бъдат преговорени, те са предимно в областта на енергетиката. Надявам се, вашия колега да свърши някаква работа, защото има достатъчно основания да се удължат някои срокове. И те са в това, че има война. Тази война поставя под риск живота, продължаването на живота, лицензии и така нататък на атомната централа. Имаме резервиращи мощности, които не работят, Павет Чаира и така нататък. Следователно има достатъчно основания да се покаже на Европейската комисия да не бъде, да речем, 26-та година, а да бъде 30-та. Достатъчно е това. Аз казах, че има... Трябва да видим какъв е опит от предишни години. Онова, което е разлика от предишни години, макар да има много по-тежки ситуации в икономиката, това, което е разликата от предишни години, е, че има война. И че тази война си има агресор. И това, което се случва в момента, е всъщност е да се формира една по-скоро антикремълска група в парламента, която да поддържа правителството. Правителството трябва да свърши онези неща, които са свързани с стабилността. И тази стабилност не може да дойде сама по себе си. Тази стабилност ще дойде тогава, когато бизнесът, този, който работи, получи перспектива. Тази перспектива може да бъдат концесионни договори, може да бъде стабилност на данъчна система, може да бъде намаляване на разходите за администрация, може да бъде намаляване на разходите за съобразяване с администрацията. Август месец 21 година, този кръжок, който сме тук, сме ги молили на колене да внесат плана. Молихме ги. Август месец 21 година Икономическата комисия беше, или Бюджетна комисия беше, не помня, в Народното събрание. И от тогава нищо. Тогава беше обсъдена, 2000 организации и физически лица взеха отношение при съставянето му. Нямаше грам забележки. Ние се бяхме изпокарали, 2 години се карахме. И стана идеален. След това почна се развали. Европейският бизнес се изнася от Европа. Колегата до мен чинуват бизнес в Европа. Те разпространиха едно тяхно съобщение с проценти. 60%
спад на чуждите инвестиции в Европа, над 60% ръст в Щатите, ръст на новите проекти в Щатите и голям спад на инвестициите на зелено в Европа. Двете причини, които сочат, са цените на енергията и липсата на човешки ресурси. И третата се появи акта за ограничаване на инфлацията в Щатите, което е всъщност подкрепа за частните инвестиции. Пряка подкрепа за частните инвестиции. 400 милиарда долара. И ние, ако искаме да бъдем конкурентни на глобалния пазар или на евроатлантическия пазар, защото той вече се деглобализира пазара като чили, ние трябва да гледаме какво правят другите. Защото иначе рискуваме Европа вместо лидер в технологиите да отиде съвсем на опашката. И тази деиндустриализация, която започна още от началото на века, сега се движи с ускоряващи темпове. Да хвърляме много теми, всички те са важни. Коя според вас ще е най-конфликтната за новото правителство, господин Митрев? Всъщност не мога да бъда гадател. Според мен има хиляди, които могат да бъдат спорни и по отношение на назначения. Знаете, че много от регулаторите са с изтекли мандати и дори по отношение на цитираната съдебна реформа. Много могат да бъдат спънките, но на мен ми се иска все пак да погледнем и леко позитивно. Тази конфигурация, начина по който беше създадена, парламентарните сили, така както са разпределени в парламента, всъщност могат пък и да въздействат така, че да има един взаимен контрол и действително тези няколко основни неща, базови, които са необходими за това да наваксаме огромното забавяне и по отношение на НПВУ, и по отношение на европейските програми, бившите оперативни програми, да наваксаме, защото там има един голям ресурс, който ако ние успеем ефективно да го използваме и всеки един лев вложен да донесе няколко лева, тогава ще има и средства за по-високи доходи на хората, за по-високи пенсии, за по-високи социални разходи. Тогава ще си оправим и пътищата. Тогава българина ще се чувства европеец. Спри ще да се чувства с отворени очи, бе. Спри да сънуваш. Значи, няма как да стане. Няма как да стане. Това нещо, първо, няма капацитет. Няма време. Ние 2 години загубихме. Остава още по-малко време. Капацитета се свива. Не са възможностите на държавата. Не е в състояние да ги усвои, да ги храносмили тези пари, които си е запазила, си е заплюла за тях. А все пак се намираме на Балканския полуостров. Всички го изпускате това нещо. Утре за най-малкото нещо ще се борим колибата за нещо, нещо смешно. Нали? Така че... Коя тогава може да бъде, господин Станчев, темата? Вас да попитаме след това, господин Велев, да ви помоля по-кратки реплики. Която може да позволи да бъде спойката, така че да не се разваля бързо колибата при всяка ескалация по определена тема. Това ще е определена тема, това ще е сфера, в която ще има повече амбиция. Най-важното според мен е да забравят начина, по който работеше четвърната коалиция. Те всеки си беше взел едно парче, да речем, от администрацията, опитва се там да бъде цар, нали, феодал. Министъра на финансите изненадва всички с разни такива проекти и така нататък. Нали, това нещо не може да работи така. Ако продължават така, нали, сега може би ще бъде двойна коалиция и така нататък, но ако разпределят порциите така по министерства, те и без друго са много министерства. Аз не виждам защо трябва да има министерство на туризма, не виждам защо трябва да има министерство на иновациите и така нататък. Като има иновации, някой ще търси бюджет за иновации, ще иска, нали, пари от Европейския съюз, т.е. от германските данъкоплатци и така нататък. Всичко това трябва да работи малко в екип. И това е основният проблем. Господин Велев, коя е темата, която може да гарантира по-дълъг живот на такъв кабинет? Аз много бих желал това да бъде българския интерес. Не да направим така, че да е лошо на съседа или добре на някой партньор. Българския интерес, но се съмнявам, също не искам да сънувам с отворени очи.
Могат ли да работят в екип според вас господин Митрев, господин Дачев? Всъщност времето ще покаже дали могат да работят в екип. Въпросът е дали има екипи в правителството. Единственият представител на ГЕРБ СДС е само госпожа Габриел. Ако говорим за правителство. Нали, парламента е малко по-различно. Тоест екип, един човек, нали, срещу 18 министри и премиер, това не са два екипа за мен. Той трябва да работи. Всяко едно правителство трябва да работи като един екип. Всяко едно. Независимо дали то е служебно, дали то е редовно. То е длъжно заради това, което е положил като клетва в Народното събрание, да работи като екип. Дали ще успеят, не мога да гадая. От някои от хората, които познавам вътре, знам, че са идеологични и професионалисти. Някои не познавам, познаваме и премиера, и госпожа Габриел. Нали, в интерес на държавата ни е да направят екип. Нека тогава да обърна въпроса така, и това може би да бъдат последните ви реплики, имаме няколко минути. Можеш ли добре да работиш в екип и да постигнеш целите, които си поставил, въпреки че нямаш 100% доверие на партньорите, с които трябва да го направиш, господин Дачев? Можеш, в дадения случай, няма, като ми гледате програмите, как се прави това? И предизборните, и следизборните, аз не мога да намеря разлика в двете програми. Те имат абсолютно еднакви интереси, еднакви цели, това, което се манифестира, което означава, че не би трябвало да има нещо, което да ги раздели. Те нямат колизия на интереси. Те навсякъде интересите им съвпадат. Чисто политически и его. Нищо друго. Аз освен его, друга разлика не виждам. А ситуацията в парламента? Задачата на правителството е да преведе страната от точка А до точка Б. Или до точка Я. Онова, което правителството трябва да направи, е да разпише по какъв начин ще стане това. Това, което парламента трябва да направи, е да подкрепи това, което те са направили като запис на крачките, които трябва да бъдат извървени. Нищо повече. Доста елементарно, много по-елементарно, отколкото, примерно, правителството на Димитър Попов. Има проблем, нека да не се заблуждаваме. И той не е само между политическите сили, той е между тяхните избиратели и вътре в самите политически сили. Тяхната задача е да следват националните приоритети. За нас това са членство в Шенген тази година, подготовка през следващата за членство в еврозоната и от 26-та в ОИСР. Тези три национални цели, ако се следват, са достатъчна причина за екипна работа. Не съм оптимист, че може да се стартират и проведат успешно редицата реформи, от които има нужда. Това са административната реформа, реформата в здравеопазването, в образованието, в енергетиката ще ни се наложи да я направим по външни причини. Възстановяване на пенсионния модел. Всичко това изисква много повече време, усилия и добър обществен отглас. Изисква повече време за обясняване и убеждаване на обществеността, за обществени обсъждания на всички тези стъпки, които трябва да се направят. Преди това трябва да се направи, разбира се, визия, концепция, стратегия. За това няма господин време. Митрев. Мен ми се иска да видя не просто управленската програма, която беше предизборната, нали, една кратка програма. Мен ми се иска да видя управленска програма на правителството. На мен ми се иска да видя законодателната програма на правителството. Те бяха очертани точки. Те за сега е доста абстрактно. Да, доста абстрактно, както каза господин Станчев. На мен ми се иска да видим следното. Кое е най-важно в момента да се направи? Бюджет. Номер едно законопроект за държавния бюджет. Кое е следващото, което за нас всичките български граждани... Законопроектите, които ще гарантират реформите, необходими за изпълнението на Националния план за възстановяване, устойчивост, съответно и получаването на следващия транш от тези средства. Защото ако ние не ги получим,
дефицита ни няма да бъде 3, според мен няма да бъде и 6%, той ще бъде по-висок. Всички реформи и законодателни актове искам да бъдат разписани. Не аз, нали, като избирател ми се иска така да си го представям, пак да сънувам с отворени очи, с график във времето, защото Шенген, нашите политици казват, възможно от октомври. То е възможно и от септември, от октомври, от ноември, но да кажат коя година. Когато ние си изпълним нашите ангажименти и сме си свършили работата с законодателството, тогава мисля, че и господин Рюте няма да има основания да каже, вече България все още ще чака, нали? Сега наистина по едно изречение за финал. Водихме разговор, в който на много места вие не бяхте на едно мнение, но никой не обиди никого и не се скарахте тежко. Как можем да правим този разговор по темите, които са важни? Ще взема една, например, еврозоната, без непрекъснато да се скарваме тежко и да се обиждаме, но всички да оставаме в този разговор. Изречение, господин Велев. Много кратко от всеки. Липсва ни култура на общуването, култура на дискусията, на диалога. И надявам се, че диалога, който установихме, добрия диалог с правителството, което си отиде, искам аз да кажа добри думи за него, защото не можах да се вреда, трябва да бъде продължен и надграден с новоизбрания днес кабинет. Благодаря. Господин Митрев. Може би не винаги разговорите пред... когато има включени микрофони и камери, нали, позволява на политиците да бъдат искрени. Защото когато говорим за дебата за еврозоната, това е всъщност разговор между политици. Мисля, че от нас всички сме наясно колко важно е това и необходимо за България и за, всъщност, за жизнения стандарт на българина и за цивилизования ни избор в края на краищата. Политиците трябва да си говорят, независимо дали се харесват. Това да няма диалог означава прекъсване на скъсване на мост. Няма как да стигнете до другия брак или ще стигнете с плуване, но може да се удавите. Трябва диалог, трябва да разговарят помежду си, да разговарят с аргументи, не с обиди, благодаря, не с нападки, с аргументи и мотиви. Красен Станчев. Основният проблем на това правителство ще бъде отвън. И то има много врагове, като се почне от президента и се свърши с Възраждане. Риториката на тези хора е доста радикална и неприемлива и тя среща някакво ехо в обществото. Значи, тези, които трябва да си вземат поука от това, което се случва, са тези, които са врагове в момента. Защото нещата са прости. Те не са там, за да се обичат или да правят деца. Те са, за да вземат страната от точка А до точка Я. Това е. Господин Дачев и мен не ме интересува тези техни котерийни вътре борби. Мене ме интересува каква работа ще свършат. Това е същественото. А това дали се обичат, дали си говорят, много популизъм в цялата работа. Като умахнем него настрани, другото е лесно. Благодаря ви много за участието в това предаване. На зрителите, че отново избраха референдум, останете с Българската национална телевизия. Приятна и спокойна вечер.